От доста време не съм снимал, просто не знам защо. И днеска деня настъпи. Не ще снимам. Сега Schoolboy Runaway на Easy Mode. Ще се опитвам да взема мод менюто. Мъкни. Така. Както казах, ще взимам мод менюто. В игра сме. Естествено, няма игра, която да няма реклама. Буквално. Махни се. Махни се. Махни се, бе! Този път, от предния път, когато играх с Schoolboy Runaway, съм научил доста повече неща. Така че, ето защо го игра на Easy Mode. Окей, влизаме в банята. Да. Тук няма нищо. Мъкни, бе, баща ми. Тук ли е дъджерада? Да, тук е. О, това ще е рисковано. Ще рискувам. Добре, готов съм. Добре, взех клинерата, така да се каже. И сега майка ми е пред вратата и чака. Просто да изляза. Хайде, хайде! Окей, ще е добре. Перфектно. Ще ми трябва от феферката тук. Така. Не, защо я сядкам? Ашко, първо ще проведа. Цялата на така. Мале, това беше малко. Окей, перфектно. Окей, има ли нещо? О, yes. Чакай да го отворя тук с нещо. Напишем ми трябва. Да. Ще да взема мод менюто. Знам мислите за мод менюто. И сега ще ви ги покажа. Окей. Ролата. Вече я знам. Ето така. Сега, ако напишеме меню мод on, да ни излезе. Ето това. Трябва така. Трябва да избягам от ето с нещо, ето. Чакай. От и ту с нещо, ето тук. После трябва да избягам от тавана. Да. Звучи тъпо. Сега перфектно време. Трябва да вземам месото. Трам. Има достатъчно време. Чакай малко. Перфектно. Да.
Добре, мисля, че беше достатъчно. Well, since the mop apparently broke itself, you'll be cleaning the toilet. Не. What the heck? Are you completely nuts? Grace. Какво направих? Какво направих? This is the third time already. Защо? Ако кликнеш на слънцето, става това. Leave a nice review if you want some. Знаеш какво? Не мога. Без реклама. Без реклама. С реклама. Яко. Не знам дали ще успея да взема въобще мод менюто. Тук има ли нещо? Do what I don't like. I want to live freely. Да си нещо тук, бе. Няма ли нещо, бе? Айде, бе, прачет! Тук нищо. Come on, get it together. Time is ticking. Моля те тук. Няма нищо. Нищо няма. Гачи. Влезем тук. Търчи рага. Не тук. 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 Нищо. Нищо. Няма нищо. Можете да ми давате идеи как да мина играта в коментарите. Перфектно. Перфект. Come on, get it together. Time is ticking. Нищо няма. Така, жълто. Батерия. Ще ми трябва. Ще ми трябва. From an ass or something. Тук кой ще има? Да, жълто е. Жълто. Трябва да се върна обратно. Да включа компютъра за всеки случай. Ще трябва да открия жълто. Окей, чакай сега. Го обърна и чакай, напри. Така. Не! Айде бе! Айде бе! Не! Знаеш ко ще го обърна така. Окей. Чакай. Чакай. О, не. Изгубих го. Изгубих го. Изгубих го. Изгубих го. Изгубих го. О, тук. Where are you going? Чакай. Това е 6. Запомних някои неща. Някои не. И тук. Yes. What Oh, no. the Christmas Ay, tree? Чакай. Мисля, че така Get it together. беше. Yes. Като отива в туалетната, като е в туалетната, мога да взема ключа без проблем, който е тук. Аз съм не гений. Не, бе. Мисля, че вече... Да. Трябва ми. Перфект. Матка, чакай. Добре, да. Ето, не го чува.
Защото е в туалетната. Трите батерии са тук. Чакай. Мога ли да ги пъхна обратно? Искам да ги пъхна обратно някакси. Мога ли? Не мога. Но чувам го. Сега седна. Come on, go, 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 go! Мавай малко. Сега трябва да дойда тук пак. Окей. Бяло, оранжево. Бяло, оранжево. Бяло, оранжево тук. Бяло. Оранжево. Тук е синьо. Тук беше оранжево. Тук. И тук е червено. Айде! Ключовете с колата. Чакай малко. Искам да бъда. Майката какво прави? Майката не е отвън, което означава, че не е отворила. Как да го отворила? Не ще отключа тая стая. Искам. Да, аз тук го реших. Имаме най-тея сега. Пишеме паролата. Не тук. Сега? I need you. Who turned on the light in the bathroom? You think your father is stupid? Hey! Не ме видя. Where did you go? Не ме видя. Drop what you are doing! Our son is trying to escape again! Не виждат. Knock, knock. Who's there in the cabinet? Не видя. Не ме видя. Come on. Let's do it the nice way. Помощ. Hey! Помощ. Мисля, че се върнаха обратно към нормално. Или не? Мисля, че да. Да. Нека ми беше тук. И тук беше и не ме видя някакси. Гачите пътя. Хай, бебе. Това е невъзможно. Еми... Някой остата е вратата отворена. Чакай, мога да се... Това беше. Какво? Чакайте малко. Чакайте. Искам да го взема. Еми това до тук ще свършва. Надявам се да ви е харесало. Оставете лайк, абонирайте се за канала и от мен. Чао, чао!